Добре дошъл в Израел. И какво ще кажеш за Израел? Как за първ път? Ти не си за пръв път тук? За втори път. Първия път бях даже с един ден по-малко. Много ми харесва тази страна. Изключително екзотична, с толкова богата история. И най-вече ми харесва, защото има много приятели, които живеят тук, с които сме от детинство, с които сме ходили по планините заедно и тук общо взето се чувствам като вкъщи. Откъде дойде това убеждение, тази сила, тази енергия, тази убеденост, че ще успееш в това абсурдно дело България да има база в Антарктика? Аз бях вътрешно убеден, че България има нужда да има база в Антарктика, защото България винаги се е възприемала като една страна в югоизточния край на Европа, на границата с Азия, изпуснала е по така съвсем обективни причини великите географски открития, въпреки че била през средновековието на много велика държава, на 3 морета. Така че дойде момента, когато България трябваше да се намеси в прооткриването на последния, все още неразпределен континент на Земята и затова вече повече от 20 години на Антарктида се вее българския флаг. Как успя обаче? Как успя да убедиш тези хора, които първи ти помогнаха? Апропо, кой ти помогна? Това всичко тръгна като на шега. Аз бях млад асистент тогава, още това беше преди повече от 20 години. Празнуваше се 100 годишна от основаването на Алма Матер, на най-старото ни висше училище в България. И тогава все още бяхме в комунистическия режим. Всяко едно по-така значимо събитие се ознаменуваше с някакво мероприятие. И на мен ми хрумна, защо пък българи не са били в Антарктида, защо да не опитаме. Така с младежка жар и все още не знаеш какво ще стане. И предложих на ръководството на Софийския университет. Бяха доста свестни хора, и ректора, и замректорите. И те казаха, работи, ние ще подкрепяме. И така тръгна всичко. Свързахме се с англичаните, които казаха, да, елате на нашата база. Двама души ще заеме да работят. Това бях аз и един мой колега Борислав Камеров. Заминахме на британска база и оттам на полеви лагер работихме 4 месеца през 1987 и 1988 година. Но в същото време не знаехме, че се намесваме в една политическа игра. Тъй като руснаците се обадиха, казаха, идвайте веднага при нас в Ленинград, тъй като откъде на къде вие с англичани ще ходите на Антарктида. Вие ще ходите с нас. Ние сме велика сила в Антарктида. И заминаха 4 души с руснаците. И руснаците казаха, вземете и 2 къщички, ние ще ви направим и база. Но базата трябваше да бъде където работихме ние с моят колега, избрахме място с англичаните. А къщичките търнаха с 4 души на руския разработвач Михаил Сомов. И много късно закъсня кораба. На остров Александър беше много силни бури, цяла седмица. Кораба изоставяше от графика и тръгна да се прибира. И тогава руснаците казаха, тук на остров Ливингстън си имаме едно място ние, където бяхме набелязали за база, но вие ще го построите и ние, нали сме братия в общ лагер. Това става 1988 година, една година преди да падне стената. И отива кораба там, на място, на същото място, само 2 месеца преди това испанците са построили база. И ние казваме, тук правим базата, ставаме къщичките и къщичките се стварват на 5 км от испанската база, където са и сега. Айде, успя с руснаците, но след това да се поддържа тази база, това иска много средства. В България след толкова политически стресове и финансови, как успяваш да поддържаш и да държиш на ниво сравнително добро за българската малка България такава база и такава дейност? Аз мисля, че
България трябвало да има такава база, защото и шанса ми е помагал на много пъти да замине експедицията, била на Косъм, но сме тръгвали. Тръгнахме пак така, съвсем аматьорски, създадохме едно сдружение с идеална цел, Български антарктически институт, където се включиха хора, които вече имаха доста връзки и познанства в България, като Соломон Паси, Никола Василев, който беше вице-премиер, и които подеха идеята и почнахме да търсим спонсори. Първите 5-6 години експедицията заминаваше само с спонсори. Какви спонсори? Български, чуждестранни? Основно български спонсори. Тогава беше периода на прехода, имаше най-различни банки, пари се намираха по-лесно, вече е много по-трудно. Но пък от 1998 година, когато станахме постоянен консултативен член на Антарктическия договор в България, вече тя имаше някакви отговорности, както и права, разбира се, да управлява този континент, се отпусна от държавата един скромен бюджет, за да може да се поддържа полярната ни база. Разбира се, нищо не може да се направи сам. Ако нямаш екип и хора, които да са убедени в това, което правят и вървите заедно напред не става, разбира се, всичко това, което сме го направили, съм го направил с моя екип, с всички български антарктици, които са работили там вече 20 години и те са допринесли да имаме база, която все повече и повече търсена от учени от цял свят. Как успяхте и тази изложба да реализирате? Трябвало да направим, разбира се, с много труд, с много тичане. Трябваше да убедим и нашето външно министерство, че е необходима такава изложба, да се намерят и пари, разбира се, всичко става с пари. И тя беше открита на много високо ниво от две министърки от сегашното правителство и то в Израел, но доста труд беше. Трябваше да се донесат всичките фотоси от България, които не са малко големи обявисти. Трябва да се намери зала, да се подредат всички тези фотоси, то по естетически начин, но изложбата беше огромен успех, аз съм много щастлив. Кажи ми нещо за себе си. Откъде си? Къде си израсъл? Аз съм роден в София, разбира се, както повечето българи. Седма част от българите са родени в София. Израснал съм в София, разбира се, и летата като малък съм прекарал при бабите си. Едната в Лясковец, другата в Черно, Западна България, така че съм северняк българин. Съвсем нормално завърших гимназия, една нормална гимназия в центъра на София, защото там живеех. След това реших да следвам геология, защото не ме задържаше на едно място, обичах планината. Не може да си представя, че живота ми ще мине в канцелария, обичах пътуванията и затова записах геология. Много интересно ми беше, завърших, след това ми предложиха да стана асистент и така, асистент, доцент, професор. Много ти благодаря, пожелавам ти приятно прекарване. Кажи две думи за нашите читатели. Мога да им пожелая никога не се да отказват, да мечтаят и да знаят, че когато силно искаш нещо, то почти сигурно ще стане реалност.